Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлав в нашия канал. Преди мъничко правих един ридинг с отговор на един въпрос, от който ми хрумна идея, свързана с това, отново за отговор на един въпрос. Как се чувства вашия любовен интерес, когато вие открито го отхвърляте? От отхвърляте, вие може да го правите в смисъла на игнориране. Може действително да сте казали: аз не желая да бъда с теб, или по някакъв друг начин да го избягвате. Тоест, всякакви ситуации, може да е нарочено, може да е наистина, може това да сте решили да направите, се оттеглите от тази връзка. Но питаме тук във въпроса, така ми хрумна, как се чувства вашия любовен интерес, когато вие открито не проявявате интерес към него, избягвате го, игнорирате го или директно сте му казали, че не е вашия човек това, без значение дали това е истина или не. Сега ще разберем как се чувства вашия любовен интерес, когато го отхвърляте. Правим прочит на общата енергия. Съответно, може и да не отговаря напълно на истината, но тук това е някаква тенденция, която най-вероятно ще бъде правилна за всеки един. Вече ако искате личен прочит, ще ми пишете на лично съобщение и ще направим. Така, нека да видим сега как се чувства вашия любовен интерес, когато вие не проявявате внимание, отхвърляте го, игнорирате го. Всеки според неговия си начин да го изрази. Може да е грубо, може да не е грубо. Деликатно да е. Така. Как се чувства, да видим. Така, започваме с прочита на енергията. Първата карта още ни открива, че този човек се разгневява и се чувства наистина ядосан и така нежен, наострен. Това, което виждаме, че този човек по един или друг начин интуитивно усеща, че вие не искате да го отхвърлите или не искате да го отрежете, но го правите, защото вариант А, имате някаква стратегия, която прилагате. Вариант Б, по този начин си мислите, че ще постигнете някакъв ефект, който той интуитивно усеща, нали, че пак има нещо, което не е много истинско. Така накратко казвам, този човек е доста интуитивен и той ви усеща. Тоест, ядосва се, да, дразни се, да, изнервя се, да, но има си едно на ум, че това нещо по един или друг начин не е истината. Тоест, или че прилагате стратегия, или че искате да постигнете някакъв определен ефект, усеща, че има някакво задкулисие, някаква игра, някаква като предварителна стратегия и мисъл, които сте вложили в своето поведение. Което значи, че този човек вие трудно ще го излъжете, може да го ядосате, но трудно ще го излъжете. Да видим как се чувства вашия любовен интерес, като усети, че го отхвърляте или че открито не го искате. Това нещо не променя неговото желание и страст, които има към вас, неговите чувства, категорично не ги променя, но това го кара да зацикля, да се стряска, да се плаши. В някои моменти, въпреки че знае, че прилагате някакъв вид стратегия, пак се съмнява, нали, може би греша, може би си въобразявам. Т.е. стандартното, колкото и интуицията да работи, в един момент си казвам и най-вероятно, нали, наистина нещата са такива, каквито са, и аз си въобразявам, че това е стратегия. Т.е. започва да се чувства несигурен и неуверен в собствената си интуиция в един момент.
Но категорично неговото чувство, желание, страст не се губят. Те са там и това го кара да се изнервя и да се съмнява в себе си, в своята интуиция, която в първи момент работи много добре, но после вече надделява така зрънцето на съмнението, семенцето. Да, определено самочувствието му рязко пада и се напряга и се притеснява. И обаче интересното е, че в следващия момент може да направи някаква тотална щуротия, с която отново да привлече вниманието ви. Какъв тип щуротия може да е това? Когато се ядоса, когато се изнерви, може да направи някакъв вид като закана ми дойде като дума. Значи, например, нещо да каже, нещо да, да изрече, нещо да, понеже излиза енергията на комуникацията, може да го изпише, изрече и в интернет пространството. По някакъв начин да ви подразни и вие да се ядосате, защото когато усети, че на него му нахлуват тези негативните, гадните емоции и неувереността, той иска по някакъв начин да ви го върне и може да изрече, каже или покаже нещо, с което така да да ви нарани, което при него излиза в енергията на глупака, все едно да ви подразни от инат и от безпомощност. Какво друго трябва да знаем? Как се чувства? Ами, много повече му се засилват емоциите към вас и желанието и възхищението към вас. Това е на принципа на опърничевата. Колкото повече ми се дърпаш, толкова повече те искам, толкова повече ме дразниш, толкова повече и повече и повече от всичко. И оттам се създава това възбуждане на още по-голямо желание към вас. Една финална карта. Финалната карта е: постоянно гледам и следя нещо, дали има от теб някакво известие, дали ще ми пишеш, дали ще ми звънеш, дали ще ми обърнеш внимание. И те следя да няма друг, вижте как излиза, и те следя да няма друг, да не ми изневеряваш, да не е всичко напълно свършило, да ми умре всяка надежда. Много полюсна гама от чувства минава през този човек. И това показва единствено и само, че действително има любов, страсти, желание. Когато има любов, страсти и желание, идват и тези негативните неща, свързани с страх, гняв, ядосвам се да няма друг, нещо, следяте и така нататък. Това е енергията по този въпрос. Желая ви прекрасна вечер! Чао от мен, Блест Лав!